така по-спокойно идват мислите и по-добре се говори. А на мен не го казва. Ти си по-млад. Аз съм малко по-стар. За зла участ в този ден направо ние трябва да говорим в исторически аспект и за един друг траур, за една друга трагедия. Но, поред на нещата, аз съм си отбелязал няколко точки. Първо, за историята на тази книга. Аз само да ви я покажа. Първата книга е така, има такъв вид. Както разбрахте, 76-та година е издадена. Има богата история. Всъщност, ако една книга няма богата история, тя плува по литературната повърхност на литературното море или пък потъва. Защото книгата не е само лично дело на автора, а това е една консервирана народна памет. И доколко ще издържи тази консерва в кавички, зависи вътре от съдържанието, от майсторлъка на този, който е направил. Аз смятам, че тази книга, като единствена за сега, посветена на 18-те разстреляни, издържа времето. Защото където и да отида, хората се питат, нали, имаш ли още от тази книга, кога ще бъде издадена. Виждам пожълтели, буквално страници, които за автора е най-доброто чувство, че тази книга се чете и е полезна. Има няколко интересни неща около сътворяването на тази книга. Аз съм ги писал в увода, ви ще ги прочетете, но сега телеграфически да ви кажа за какво става дума.